Здравейте, аз съм Мария Ковачева, представител на регионална библиотека Петко Рачев Славейков. При нас гостува изложба на един търновски художник, казва се Станимир Дочев, роден е 1976 година, завършва в училище Емилиан Станев в паралелка изобразително изкуство, след това продължава да се занимава с изкуство и завършва Великотърновския университет, където си избра специалността живопис. Там негови учители са професор Георги Костов, както и доцент доктор Мариета Млячкова. Във времето работи като учител по рисуване, също така се занимава с реставрация към регионалния исторически музей и в живота му продължава да си стои любовта и да се развива към изкуството. Любими жанрове, в които работи, са пейзажа и натюрморта и точно това представя и той при нас. Като основно са теми свързани с Несебър, също така с Венеция, има натюрморти с цветя и това е в общи линии.